И сега при мен в студиото е Искрен Митев. Добър ден, господин Митев. Добър ден, господин. Благодаря ви, че приехте поканата да участвате в нашето предаване. Дълго време ви бяха изолирали така вашите шефове, не само при нас, във всички телевизии, вие, другите парламентарни групи, така не гостувахте. Но пък за сметка на това има събрана много информация, която трябва да се коментира. И като представител на Продължаваме промяната и Демократична България, искам да започна въпроса от там, че тези дни имаше една много сериозна катастрофа с неприятни последствия на пътя София-Самоков. За този път се говори отдавна, а вие като народен представител от София област, какво бихте направили за това? Инцидента, който стана вчера на пътя София-Самоков, е голяма трагедия. Да. Поредната трагедия, която се разиграва на този... Той е един от най-опасните пътища в България. Истината е, че там проблема трябва да бъде решен генерално. Отдавна има предложения на местните хора. Знаете, че още от години има предложения за ЖП линия да се направи до Самоков. Има предложения за магистрала Рила, която да се изгради. Истината е, че аз днес отидах в Министерство на регионалното развитие. Исках да се срещна с министър Шишков. Ей. Той не беше на територията на Министерството, но в крайна сметка ме приеха от неговия политически кабинет. Хората, с които говорих, ми обясниха, че знаят за проблема, че има желание това да бъде решено. Проблема, който в момента е свързан с създаването и дори оправянето на този път, така че да се подобри ситуацията, е финансов. И те казаха така, ние работим месец за месец, няма приет бюджет на държавата, работим всеки месец с 1/12 от парите, които са били от миналата година. Така че такава голяма инвестиция не може да бъде направена. Затова моя призив е към служебното правителство и към, разбира се, към президента Радев, да внесат в най-кратки срокове бюджет, за да може в Народното събрание да направим всичко възможно, да влязат пари, така че да не се работи на парче. Знаете, бюджета нарочно се прави за година напред, а не месец за месец. Това трябва да спре и аз лично като ангажиран с този казус, ще направя всичко възможно да бъдат отделени пари, за да се подобри ситуацията на пътя София-Самоков. Така е, днес президентът на републиката каза, че служебният кабинет ще внесе проекта за бюджет до сряда, мисля беше. Надявам се да изпълня това, което са казали, защото съм чувал и друг път обещания. Вижте, в предното Народно събрание, когато искахме да бъде внесен бюджет, настоявахме, протестирахме от трибуната Народното събрание към президента и към министър Велкова тогава, с заявка, че те трябва да внесат бюджет. Те казаха, няма нужда, ще го внесем следващия път. И защо така? Следващия път дойде. Те казваха, че няма да може да се разберем и че всеки ще почне да си прави предизборната кампания пред бюджета. Казаха следващия път. Ама следващия път дойде. И сега, ако няма, какво става? Кога ще бъде възможно да се вземат правилните решения, за да върви България, така да имат малко по-дългосрочен план за проекта в България? Когато бъде така съставен най-накрая кабинет. Но както виждаме сега, той може би ще бъде кабинет на компромисите. Тази ситуация, в която сме поставени в момента, да няма твърдо мнозинство, без съмнение е така една ситуация на компромисите, но ние видяхме, че има как да се случат нещата. Видяхме много ясно, че Продължаваме промяната, Демократична България като втора политическа сила, всъщност успя да диктува дневния ред на обществото, залагайки законодателната програма на Народното събрание. Това е една много голяма победа за нас. Ние всъщност какво направихме? Първият в Народното събрание, ГЕРБ, СДС, парламентарната практика повелява те да излучат председател. Mm-hmm. Предния път какво се случи в 48-то Народно събрание? Ние казахме ясно, няма да гласуваме за председател на Народното събрание и по този начин оставихме възможността ГЕРБ, ДПС, БСП да направят една от най-големите безобразии в хартиената коалиция, хартиената бюлетина. Вие знаете, излезе такава публична информация, че това са едни от най-съмнителните избори в историята на България последните 30 години. Създавайки възможност тези партии да си комуникират, постигнахме това. Този път решихме да направим нещо друго. Ние всъщност поставихме условия, поставихме първия на колене и нещо, което зависи от тях, всъщност
Ние в момента ще имаме след 3 месеца председател на Народното събрание, ако то просъществува, и имаме шеф, председател на правна комисия, който е всъщност председателя, който определя, който за, така води цялата съдебна реформа. Освен това, се договорихме да има програма, която да води България към европейско бъдеще. Така че кое е по-голяма победа от това? Та компромиси се правят, но в крайна сметка ние сме пратени в Народното събрание да правим закони и да движим страната в една европейска посока. Това е което ние правим и следваме безкомпромисно. Ами, трябва да ви кажа и нещо друго, понеже нещата се движат много бързо. Бойко Борисов днес каза, че е отчаян от състоянието на държавата и е притеснен, сега обърнете внимание, да направи правителство без Продължаваме промяната и Демократична България. Аз това го виждам като един пълен театър. Театър може би пред външните сили, в театър има комедия, трагедия, така като какво. Това е нов жанр, според мен. Нов жанр. Добре. Политическа трагикомедия. Да. Твърдението, че ГЕРБ СДС не е комуникирал с ДПС по никакъв начин, че е нямало никакви разговори между тях, което виждаме и от двете политически сили, за мен, аз не знам дали някой изобщо може да си представи. Знаете ли по места, примерно ще ви кажа от Ихтиман. Слушаме, човека, който назначава хората в секционните избирателни комисии в Ихтиман, от ГЕРБ СДС на коя начерта ДПС, един и същи човек. Даже има хора, които се явяват като членове на секционни избирателни комисии, които не знаят дали са от ГЕРБ или от ДПС. Когато човек мръдне малко от София, вижда, че по места те си взаимодействат много добре. Така че твърденията, че те не са говорили, за мен са безумни. От тук нататък, ние няма да легитимираме ГЕРБ. И сме го заявили ясно. Нашите избиратели са ни пратили в Народното събрание да се борим с ГЕРБ. И аз в момента даже си готвя един списък от причини, с които смятам да кажа защо не бих подкрепил правителство на ГЕРБ. Колкото и да една част от обществото да каже направете компромис. Добре. Нека те да направят компромис. Някои виждат, от тези причини. Те са стигнали. Имам една най-силната ми причина. Знаете ли коя е? Срещата ми с една жена от общините в София област, която със сълзи на очите ми разказа как са срязали гумите на сина и защото знае, че нейното семейство не гласува за кмета на ГЕРБ. И аз това не мога да го простя. И не знам кой... Нали, не знам как ще се развият нещата, но съм сигурен, че в едно съм убеден. Продължаваме промяната Демократична България, няма да легитимира ГЕРБ и ние няма да подкрепим правителство на ГЕРБ. Това, което те обаче могат да направят, е да признаят, че да, те са победители на изборите два пъти. Но истински победители ли са? Добре. Какво им пречи на тях? Те да подкрепят наш мандат и да дадат възможност политиките, по които се разбираме, ние да ги избъднем. Да, но Борисов днес каза, че трябва да кажете с кого искате да направите правителство. Нека да дойде мандата най-напред. Нека да дойде мандата, нека да видим как се случат нещата. Трябва да се стъпва много, така, много премерено, много последователно. Да. Ние имаме Национален съвет другата седмица, където ще бъде така решено каква е следващата ни стъпка, кои ще са хората, които ние ще предложим за правителство. И очакваме всички политически партии, които разбират необходимостта от това да приемем важните закони по плана за възстановяване, да направим следващите стъпки за еврозоната, за Шенген, да ни подкрепят. Понеже заговорихме за театър, не се ли разиграва наистина някакъв спектакъл, за да бъдат подготвени хората за следващи избори? Изключително пагубно е поредното ходене на избори. Аз разбирам раздразнението и отчаянието и така тежката ситуация, в която е поставен всеки избирател, защото те изпращат едни хора в Народното събрание всеки път и нищо не се случва различно. Така изглежда отстрани. Истината е обаче, че не е точно така. В предното Народно събрание, колкото и да е кратко, 52 закона бяха приети. Това Народно събрание, ако президента Румен Радев позволи и създаде възможност, дори да не се излъчи кабинет, ние ще можем да излъчим бюджет, който, пак казвам, примерно да реши проблема с или да направи следващата стъпка в решаването на проблема на пътя София-Самоков, или на решаването на проблема с водния цикъл в Златица, или решаването на проблема с електрическата енергия в Ботевград. Да. И така нататък, и така нататък. Малките проблеми минават през тези големи решения. Вие обиколихте областта и се запознахте с сериозните проблеми на хората.
Предполагали ли сте, че те са толкова много? Не, невъзможно е за един човек, колкото и голям капацитет да има той, според мен, да разбере дори страданието на хората по места. Всяко едно малко местенце, ето много скорошен пример, едно село Искрец. То е в... Да. Тук до Словия се намира. И се, за едно детенце, което никой не се грижи за него, много голям проблем се оказа, че е това. И да ви кажа, обади ми се една разтревожена майка и каза, има едно дете, което е на 12 години, стои на една детска площадка с едно куче в ръка. Само? Само и го вали дъжда и няма кой да го прибере. Службите нищо не правят, никой не му обръща внимание на това дете. Има някакво противоречие в града, защото част от хората не искат да... службите да знаят за това дете, за да не го вземат от семейството му и те смятат, че въпреки, че семейството му не се грижи за него, е по-добре да е при майка си. От друга страна пък има хора, които казват, това дете, някой трябва да се погрижи за него. И в крайна сметка, аз просто намерих в... потърсих телефона на службата, която се грижи за това и казах, знаете ли за този случай, има ли сигнали? Те казаха, имаме сигнали, обаче тази седмица са болни хората тук и много неограничен капацитета. Да, и това дете го оставят на дъжда. И задействаха се институциите, отидаха, установиха всъщност, че това дете наистина живее в много лоши условия и казаха, че ще се погрижат този случай да бъде разрешен. И тук се обръщам към хората, към гражданите. Ние не можем да знаем всеки такъв малък проблем. Аз съм три пъти в седмицата под, нали, дълги часове на заседание или се подготвям на заседание или... моето време е уплътнено извън моята способност. Mm-hmm. И разчитам на гражданите, които по някакъв начин са повярвали в нас, дори да не са гражданите, които са гласували за продължаване промяната Демократична България. Един народен представител е народен представител на всички. И хората, които имат такива проблеми, нека да ни пишат, защото да се свържат с нас. Ние, нали, сме публични личности, имаме публични профили. Знаете ли, някой път има проблеми, които няма да може да решим. Има много проблеми, големи проблеми, които ние няма да може да решим. Но има малки проблеми, които са много сериозни, които се зависят от просто едно обаждане. И да кажеш, ей, знаете ли за този проблем? Вие как се казвате? Поемате ли отговорност да го свършите? Много рядко един човек от администрацията, който му се обадиш и го питаш, как се казвате? И той си каже името, ще посмее после да не си свърши работа. Добре, как ще решите проблема с избирателите? Защото... малко преди изборите говорехте, че ГЕРБ трябва да бъдат елиминирани, изолирани от властта. Сега вашите ръководители се доближават много близко до тази политическа формация. Ето Бойко Борисов казва, че иска да направи правителство с вас. Това няма ли по някакъв начин да навреди на самата партия, тъй като предстоят и местни избори? Това е част от стратегията да покажат, ето и те са като тях. Не сме като тях. Не. Аз пак казвам, ние всъщност направихме така, че като втора политическа сила да определяме дневния ред на обществото. Не. Затова са ни пратили нашите избиратели в Народното събрание. Предния път, ако бяхме направили същото и не бяхме гласували за председател, щеше да стане абсолютно... Само че аз даже не мога да си представя какво е, какви щяха да са последствията. Представете си, предния път беше... заложник на тази договорка стана промяната в изборния кодекс, която доведе до, цитирам, най-съмнителните избори в българската история последните 30 години. Какъв ще е залогът този път, ако бяхме оставили, ако бяхме създали възможност тези партии да се договорят? Какво следва? Сега знаете ли какво направихме ние? Вкарахме клин между господин Борисов и главния прокурор. Знаеки, че ние всички знаем за тази, за тяхното така да кажа, за тяхните съвместни действия. Какво направихме? Господин Борисов, знаеки какво ще му коства съдебната реформа, се подписа под това, че той ще се бори за съдебна реформа, за механизъм за контрол над главния прокурор и даде и дава на продължаване промяната председателство на правна комисия. Председател на правна комисия е този, който движи законопроектите в тази посока. Така че осъзнавайки в каква тежка ситуация влиза господин Борисов, той госпожа беше Йорданова принуден ли? Да го направи това. Госпожа Йорданова ли ще бъде? Нямам представа, още не сме... Защото спрягаше се нейното име. И като един бивш министър, предполагам, че тя е, може би, има ли реален полезен ход Борисов в тази ситуация, според вас? Аз не искам да мисля за полезните ходове на един човек, който
лично аз са ме пратили да се боря срещу неговите действия. Надявам се да няма полезен ход. Надявам се международната общност и българските избиратели и хората, които са покрай него, защото ние виждаме с времето, че има хора, които са в ГЕРБ, които са против това, което се случва, или те също с думите си и с действията си се срамуват от това, което е правила тяхната организация. Така че надявам тези хора да продължат да оказват натиск и в крайна сметка тази организация да се трансформира. Знаете ли, колкото и да отричаме, има много голяма част от българските граждани, които явно вярват на тази организация. И за мен голямата победа не е да ги унищожим тези хора, а напротив, да им дадем възможност те да се изчистят, но не през нас. Ние не можем да ги легитимираме. И хората, които си заслужават и са експерти и наистина така имат заявката, че искат да се борят в България, да има нещо смислено, те да останат и тази организация да се, така да кажа, да се прероди. Лично аз не мога да си представя вие като политически врагове, как можете да, така, да участвате в един танц. ГЕРБ и Продължаваме промяната. Това се опитват да ни обяснят и вашите ръководители, и представителите на първата политическа сила. Аз не би го нарекал танц. Аз го наричам двубой. Това е, не знам дали видяхте статуса на Делян Добрев след срещата за бюджета. Не. И той каза как ние сме се променили, как хората, които са направили най-много разходи, сега били склонни да не правят разходи и така нататък. Искам да кажа, че и двете и от двете страни ние знаем, че ние сме противници. Ние сме противници, но от друга страна осъзнаваме, че трябва да се приеме бюджет. От друга страна осъзнаваме, че ако продължаваме ние да се борим, докато ние се борим един с друг, хората се подписват да излезем от Европейския съюз. Докато ние се борим един с друг, господин Румен Радев управлява самостоятелно България вече 9 месеца и преди това още 11 месеца, 2 години. Кой в момента управлява България? Твърде вероятно е, да. Трябва ли изобщо да влизаме в казуса президентска република при положение, че той се управлява в момента България вече 2 години еднолично, без абсолютно никаква отговорност върху действията, които се предприемат. Ето сега да кажа типичен пример за сега за зърнопроизводителите. Да, разбира се, че държавата трябва да вземе отношение в този момент. Да, може би това, което направи държавата, че блокира за 2 месеца, е редно да бъде направено. Да, до юни месец, да. Искам да хвърля една друга перспектива на този казус. Перспективата, че хората, които обикновено в България имат автопарк, сходен на Елон Мъск, са хората, които се занимават с зърнопроизводство. Това е нещо, което, може би, обикновените хора трябва да чуят. Тези дни се коментира също и този въпрос. Трябва да се въпрос, коментира, да. Че може би хората, които се занимават с зърно, са хората, които имат парк на руски олигарх, автопарк. Едно нещо, не могат да го продадат това зърно, нали имат проблеми? Друго, намалявайки цената на... вкарвайки по-евтина продукция от чужбина, да. Ще намали ценовия натиск и върху стоките в България, и така ще паднат цените на стоките в България, нали така? С една дума, това е едно много трудно решение. Аз не съм в позиция да го взема, но искам просто да коментирам тази страна. От една страна трябва да защитим българското производство, да, съгласен съм. От друга страна, защитавайки българското производство, ние правим така, че цените на основни суровини и стоки в България да стоят високи. За това решение, може би, трябваше да има по-дълъг дебат. Даже самото служебно правителство каза, ако те сега спекулират с това и почнат да дигат цените, ние ще махнем. Въпросът ми е такъв, кой носи отговорност за това решение? Това правилно решение ли е? И кой носи отговорност за него? И сега ще ви кажа кой. Слушам. Президента, но той не носи отговорност, защото носи отговорност служебния министър, назначен от него, който всъщност не отговаря пред никой. А когато има редовен кабинет, всеки министър отговаря пред народните представители, които го викат всеки петък в Народното събрание и го питат. Ти защо така постъпи? Така, за да завърша тази цяла мисъл. Последните 2 години се води едно управление на държавата, което е абсолютно безконтролно, абсолютно безотговорно. От гледна точка на това, че никой не поема отговорност, дали решенията са правилни или грешни. Ама това е много важно, защото ето Народното събрание е колективен орган. Но кой ще носи отговорност за тази хартия на бюлетина? Има ли човек, някой или партия? Гласуват се нещата, минават, ние си говорим по студията и толкова. Ами, според мен това трябва да ни мотивира да сме по-добри.
Защото, да, вижте, те, данните показват, че може би около 50-100 хиляди гласа са, от, така, да, да. Да не кажа откраднати, да кажа пренасочени, благодарение на хартиената бюлетина. Това не е големия проблем. Проблемът е, че ние трябва да сме по-ясни в тезите си, да сме по-ясни в позициите и действията си, така че българските граждани да не могат да бъдат заблуждавани. Видяхте, че дори хората, които се подписали за, така да наречем, в кавички, запазване на българския лев, са се подписали 500 000 човека, а за партията, която организира подписването, са гласували 300 000 човека. Това означава, че има една много хубава приказка. Може да излъжеш някой за винаги, всички за малко, но никога не можеш да излъжеш всички за винаги. Така че хората виждат, видяхте, тази партия е подкрепена явно от руското посолство. Видяхте, че посланик Митрофанова каза, че ще гласува за тази партия. Кога друг път в България се е случило да дойде друг чужд посланник, един от малкото посланици, който говори на майчиния си език? Вие знаете, другите посланици поне говорят на български. Или имат преводачи, да. Да, и този посланник ясно да каже за коя партия да гласува. Това е безобразие просто. Вие успяхте ли обаче да убедите хората, че имате право да се наричате добрите сили? Смятам, и че... ако все още не сте, как ще го направите? Смятам, че действията ни показват ние зад какво стоим, от какво сме направени, нашата упоритост. Ние дойдохме от нищото и направихме един изключително голям резултат. Нормално е хора, които са... Има една част от българското общество, които гласуват винаги за различни партии. Нормално е ние да губим гласове. Не казвам, че ние нямаме вина за това, разбира се, но ние бяхме управляваща партия в крайна сметка. Винаги управляващите губят. Смятам, че има едно много така устойчиво така ядро, да кажем, от хора, които вярват на продължение промяната. Аз ги срещам постоянно тези хора и заради тях съм тук. Те ни спират всеки ден, даже сега ме спря една жена на листа и каза: цялото ми семейство гласува за вас. Вие сте ни любимия народен представител. Благодаря ви, че го прави това. Аз обаче, им казах: не, благодаря ви за винаги на вас. Винаги идвате връзка в това студио. Ами вижте, искам малко да избягам от този образ и да покажа, че има много повече, което мога да покажа. Дали трябва да се делим на добри и лоши, господин Митев? Аз за това ви попитах. И дали трябва вече тези червени разделителни линии да ги заменим с зелени? Това става с работа и с разбирателство. Смятам, че трябва да делим действията си на полезни и вредни. Да. Смятам, че е полезно България да стане част от еврозоната, но не защото някой трябва да накара България да стане част от еврозоната, защото българската економика е достатъчно продуктивна, достатъчно с висока производителност, с високи доходи, за да имаме място в клуба на богатите. Смятам, че трябва да станем част от Шенген, за да могат товарите и българските стоки да могат да пътуват из цяла Европа и света. Обаче има един... Смятам, че трябва да бъдем част от НАТО, защото това е най-силният военен съюз. И когато някой излезе и каже: ние трябва да излезем от НАТО, какво ни дава НАТО? Смятам, че това е безобразие и трябва да се аргументира малко по-добре. Това е ваша позиция, но има ли как да се случи това? Стъпка по стъпка. Малък проблем по малък проблем, показвайки на хората, че те са тези, които управляват България, показвайки на местните хора, че хората от село Искрец са тези, които трябва да активизират институциите, и когато институциите не работят, трябва да се свържат с народните представители, избрани, независимо дали е Искрен Митев или някой друг от тяхната област, и да им поискат отговорност и да кажат: аз съм те избрал тук, ти да си мой мост, ти да си мой инструмент, който ще активира институциите, които ми от 6 седмици съм пуснала жалба и никой не е обърнал внимание. И когато българските граждани разберат, че те трябва да се решат проблемите чрез нас, тогава обществото ще работи по-добре и хората в Народното събрание ще бъдат по-активни, и тогава няма да има значение кой е вътре. Аз използвах мотото на вашата кампания "Има как", но още веднъж ще го употребя. Има ли как да бъде съставено правителство в най-скоро време? Ние ще предложим правителство с втория мандат. И очакваме... Имате готови министри, всичко. Още имената не са известни. Не, по принцип бъдат... имате хора, които могат да поемат тези... Има хора, които ще бъдат предложени, и когато това се случи, надявам се да има разум. И този, който трябва всъщност да направи голямата отстъпка, а това е първия, защото той в момента не е способен да състави правителство, да направи компромис, да ни подкрепи, за да може ние да
преместим България в правилната посока? Много така, няколко кратки въпроса, защото той времето ни напредна. Един от основните проблеми на страната е обедняването. Как ще се борите? Много голям проблем. Преди два дни, преди три дни бях на среща за чуждите инвестиции. Знаете ли, че България привлякла по-малко чужди инвестиции от нашите съседки Румъния и Сърбия? Истината е, че за да бъдем богата държава, трябва да привличаме международни компании, които да откриват офиси тук, офиси, които да създават позиции за така високо платени позиции, и това е един от начините да се направи. За да има високи доходи в България, трябва да има висока производителност. Трябва да има висока производителност, а едно от нещата, които отблъсква компаниите, е политическия риск. Така че на първо време да се стабилизира политическата обстановка, за да може да привлича големи компании от целия свят, които да инвестират в българска економика, и хората, които са в Ботевград, да могат да работят в Ботевград. Не трябва обаче да се инвестира, извинявайте, по-равно и в Северна, и в Южна България. Да, това е едно от нещата, които... Виждате, че много изостават някои райони. Това е едно от нещата, които ние сме заложили в нашата програма, по 50 милиона да бъде инвестирано в Северна и Южна България. Но пак казвам, това не трябва да е като някаква мантра. Така е, да. Тази наша заявка е основана на инвестициите, заложени в плана за възстановяване и устойчивост. Те са свързани с инфраструктурата. Знаете, че за да се инвестира в инфраструктура, трябва да има бюджет на първо място. Споменахме Шенген и еврозоната, обаче има едно малко препятствие. Предстои, може би, референдум за запазването на българския лев на Възраждане. 605 хиляди или нещо такова, казаха, са подписите. Може би такъв референдум ще има. Какво правим в случая, ако хората кажат не? Това е първата стъпка всъщност за излизане от Европейския съюз. Неспазването на нашата договореност с Европейския съюз, а ние в подписването на договора с Европейския съюз сме заявили, че ще станем част от еврозоната. Пак казвам, за да станем част от еврозоната, аз не смятам, че трябва да стане на сила. И вместо да правим подписка, за да не станем част от еврозоната, защо не се инвестира това намерение, тази енергия в какво да направи българската икономика, така че да станем подходящи за еврото. И това е големия въпрос. Ако българските граждани решат, че ние трябва да влезем в еврозоната 2042 година ли беше, не си спомням какво е заложено. И трета. Да, това ще бъде пагубно от една страна, защото ние ще направим една заявка, че вместо да правим стъпки напред, ние правим стъпки назад. Хората, които са управлявали преди нас, са направили стъпки в посока ние да бъдем част от Европейския съюз и клуба на богатите, да бъдем част от НАТО, да бъдем една нормална европейска богата държава. Знаете, че и сега се опитваме да бъдем върнати в евразийски съюзи, разни държави, където... Знаете ли, примерно хората, които живеят в Русия, най-младите, най-оправните, най-предприемчивите, те бягат от тая държава. Тая държава е една от най-напусканите държави в света. Хората, те си вадят паспорти, включително и за България, за Финландия, за всички европейски държави. Вие знаете какъв е потока на хора, които са от Русия към Турция. За това ще говорим допълнително. 22 са общините в Софийска област. Аз знам, че вие като така ученик сте били отличник, знаменосец. Носете знамето на тези 22 общини гордо и да се надяваме, че те ще вървят след вас. Благодаря. И аз ви благодаря, господин Митев. Сега е време за реклама.